Здравейте, българи в Германия! Поздравявам цялата група, да сте живи и здрави, с пожелания за много успех през новата 2016 година. Поздравявам моя приятел Божидар, на приготви прасето Иван, скоро съм дански. Поздравявам също така всички именици, Василовци, както знаете днес е Василов ден, с този специален поздрав. Да живее България и честна нова година на всички! На здраве! Ето го Бигмен, номер 1 от Дуисбург, Наско Иванов. Аз съм на Пешерска, Кайлишка, Сланинка, Къртенце. Кой дал Господ на това берекет? Бе, хляб и сол да ядем, ама да сме живи и здрави пък. Хляб и сол да ядем, да. Както каза бат Наско, хляб и сол да ядем, ама да сме живи и здрави. Това е най-важно. Ето там няма да го докараме, да както бе. Няма да се отчаивате. Съборите на последно. Да се знаете правата. Пожелавам всички през новата 2016 година българите да бъдат по-успешни. Да бъдат номер 1. И да не се забравят корените. Също така и да не се забравяте корените, да. Както каза бат. Едно дърво без корен, само суха маса. За нищо не става. Това е приказка. Дърво без корен, само за печката. Така е. Когато бяхте... Евре България! Майко мила, родина, що си ме родила? Няма цигари, няма турци, няма българи. Всички една земя ме родила. От една земя вода сме пили. От една земя хляб сме яли. Не в края на краища се за тази земя си пленуваме и си мечтаеме. Нищо, че сме в чужбина. Това е. Евала. Тя се полеем малко и ние. Браво! За тия думи Евала. Обичам ви група! На здраве и успешен старт! Чао!